Ще да ти го направя да снимаш, бе. Ай, то снимаш. Снимаш. Здравейте, дами и господа. Кой? Ей! Казвай името! Алекс! За кое да ти го казвам? Аз имам име Дивака 1, 2, 3, 1. Аз съм... Вот ти е грозно, магаре! Ай, че ми ще провалиш клипа, мама му дева. Не! Ще го пращаме в това. И днеска ще играем един свят. Ще стане така. Не. Охо е. Защо да се чакаме, бе? Да се казваш Дивака 1, 2, 3, 1. Значи къде че така? При на майка ти. Да. И аз съм там! Каза ли ти се да посъдаш домашно? На мен не. Не. Тя е толкова добра. Те да знаеш... И днес ще оцелявам. Аз ги видях! За мене са! Веднъж Устите са за мене! Аз ги убих вече. тя ме кълтично се учи. Има прасе! Няма го бявам, оставам го на тебе. Ивайло ще кажа на Тонка Георгиева постоянно да се кара. Не чай. Вей, клипа стана 1 минута 38 секунди. Да побързаме малко. Аз съм с нея за тебе. А тя колко каза? Да не ти казвам. Кажем какво ми казва. Да не казвам. Кажи ми! Заклевам се да не казвам. Кажи ми! Не му давай, бе. Не му давай, бе. Да. Не. Че малко си... Че си лош. Приятел ли си? Не. Знаех си, че ако те изложат и няма да съм приятел. И да ти кажа истината, пак няма да съм приятел. Зато няма да ти кажа, опа, аз съм. Не, ти са sadна сам. Добре, каза, че си, ако ти кажа истината ще е приятел или ще си? Че си леко диви. Повече сме приятели с Зора. Пуснах клипа. Да, защото ти си такъв. Не са. Знаеш, Иванко, щом не може да се намерим, ще живеем отделно. Ванко! Къде си ти? Ванко! Друга край на острова. Ванко, сега ще виж ти си Зора. Колко е Къде? Зуба! Вау. Това си ти, ама. Ако мене си Ванко, щом знаеш колко е. И аз знам колко е, ама казал ли съм нещо? 5 по 1. Ай, бяга. 100. Не си ли Зора? Не е зубър. Ти си такъв. 5 по 1 е 5, бе. Вие в кой клас си да не знаете това? Аз съм втори и знам, че е. А пък аз съм трети. И не знаеш. Аз тук си строша Защото там. не съм зубъра, Ивайло. Виждаме, кой от вас е по-умния? Алекс или Ванко? Ванко! Ванко! Малко с тебе! Не е верно. Аз съм по-малък от него. И... Как ти бе, кучко грозна? А той е на 8! Аз съм на 9, е! Не помня да съм бил на 9. Ама помниш, то беше в дървеното на мангал. Бях ли? Да. Ема не помниш ли? Емо беше казал на Ерко да ми прави никакви хакове. Да. Сега където съседко трябва да те обърсим. Ай с хак. Сети ми за глава. Ай, добре. Сартах се! Не то току-що се съна. Още ми вайдви клипа. What the fuck? Чай, върли ли ти? Да, е. Да, не знае. Ванко, помниш ли кога беше, като бяхме по-малки на един? Аз тегля сървър. А Ванко? Не, аз тегля сървър. Аз те А чакам. Ванко, помниш ли като бяхме... И ще играем в тъпия сървър на Иван, който ще изтеглим бара. И Ивайло да се затвори човката. Отивай си у вас, защото вече ми писна от тебе.
Ако помниш на един рожден ден, на кой беше, не помня, как се ломна в фонтана при рибите. На Катерина. На Катерина ли беше? Късметлия. Вътре ли си? Чакай, тъсъл е. Ела да ми помогнеш. Кой искаш да изтеглиш? Е той. Изтегли го. Чакай да кафе. Добре, тегля го. Стана 5 минути. Като 5 минути, аз съм правил 1 час. Намайкам на телефона. Аз моят клип смятам да е най-малко 99 секунди. Да, минути. Тук на главата. Катерина кой? Аз не я понасям ти. И аз. Искаш ли Чай искам да видя кой има тук. Искаш ли да я отмъстиш още? Не. Аз да. Айде да седни, Ванко. Мале, колко чипс има. Ко? Шест. Кой има вътре? При мене виж как изглежда меча. Той пък при мен виж. Как? Много яко начин. Дай на ми да. Да, то текстчър пак го знам, между другото. Алекс, къде? Искаш да играме миникра? Алекс, снимам клип! Ау, мали, що ме уби? Защото трябва. Тук ни е имало чекпоинт, е. Вижте, тук има чекпоинт. Къде е чип? Чекпоинт е. Още От другата страна какво има? Ай, Ау. Ей, там долу, Все едно не сте го видяли. не ти да влизаш, че е на креатив. Нали сме с хак? Да, ама е на креатив. Тай, але. Алекс, как си името там, бе? Алекс. Няма да си кажа. Айде бе. Бъгна ли съм? Не. Лагна ми. Клипа още работи. Готина лоша проба днеска. Каква кола, бе? Гледали ли сте го това видео? Сам трябва да ми кажеш как да ги качвам в YouTube. И това искам да разбера. Аз ще покажа. Ама кога? Не знаех, че има той бонита. Гътя. Взех се Мъкни, бе! Това е много грозно. Кой го каза? Бат Гош. Ален го каза. Кой? Ко правиш? Хвърлям си кирката. Не, гаден. Това. Това кирка. Не! Мъкни, бе, това е много грозно. Алекс прав си. Спри, бе, Вайло. Стига е. Тъпчо. Ой. Стига е. Добре. Абе, аз ти ги правя енчантнати на стола, мангал. Какво видео правите? Това не е честно, е. Това не е честно, моите не са енчантнати. Менджат ли е? Бутонче. Алекс. О, искам да ти видя лицето. Ютубър. Грозно ли? Бягай. Не, по-красиво. Как се строят неща? От къде? От тука. Къде тука?
Мам. Бащата на Ванко. Ай ти бе! Стига Ай, ще са 3. Махай се от пожар. Ти не ми казвай. Що? Не, Защото не знаете кой ми е най-добрият приятел. бацец. Не. Синок ме интересува кой ти е най-добрият приятел. На второ място е Цецо. О, На трето е Алекс. а пък аз тебе те мразим. Не, ти май беше на последно. При мен е така. Ти си на първо място при най-мразените. Знаем. Ти пък си на първо място при враговете. А познаеш ли кой ми е на първо място, приятел? Кой? Ти пък откъде ти знаеш? Не знам. Той ти е най-добрият приятел, защото няма друг. Имам 60 и няколко. Имаш дръжки, имаш. Имам Има само Христина и Ерко. Кристина, Ерко, Цецко. Цецко не ти е приятел, е туп. Да не ти казвам, кой ми каза вчера с теб. Нищо ми не ти е казал. Съм бъл. Цецко, приятели от морето. Ти сега си го измислява, мангал грозен. Никой имам един приятел, никой. Яни, Дани, Кристина, Борислава, Симона. Он почет са момичета. Софи, ти си так. Кристиан, Тони, Габриел. Абе, Да продължа ли? Ако искаш. ето и аз имам много приятели. Не, голям път. Аз съм много повече от тебе. От мен. Не, Добре, ме излагах, имам 59. И ще главам за пак. Аз имам 150 пилота. Аз имам 56, не може да си ме минал. Минал съм та съзна. Иванко съм минал. Аз имам 159 приятели. Правиш? Копая дупка. Излизам от даскалото. Кой е даскал? Те знаеш конча даскал. Малко се значи. Най-старата дума за училище. Що те е дума за учи? Пак къде се знам това? Айде, качвай се на тази таратайка и да те няма. Кой го каза? Ванко, дебеланко. То държиш адвенчър пак. Посмей някой да ме нарече картоф. Картофче. Смисъл? Смисъл, че си първен картофчета. Я, кажи ми как да качвам в YouTube. Ванко, покажи ми как да качвам в YouTube. Моля После. те. Ето. Ступенци ти. Остана е. Скаш така, пъкълци.